Е, защо го казна са това? За да мога да изгубим. Бай, Памос, още едно, аля, лек. Абе, Крумка, дигнали 2200, бе, притеснен съм. Още една, че. Още една. Той сега нищо като уручаса. Става главата се казва. Ако не кажа нито една дума, следващите 15 минути ще кача. Някаква мантра. А, дукай се, педал. Да, нали знаеш като едно време? Ако ти не в чатка не го направя, ще умра. Да, да, да. Ай, моряк. Ти знаеш кое е хубавото, че направо директно ако взимаш уепана. Ти имаш точките. И продължавате. Продължавате за ранг 1. По света. Ранг 1 в света. Да съм твоята кръвна банка. Малина. Вечерче. Слушай, играй фиеста, че. Че вече много на разконспирираха. Добре. Че вече имам 4-5 игри поредни. Хората... Трябва да ми даваш, трябва да ми даваш съвет. А, какви съвет е, човек? Просто бъди велик. Като Тръмп. Обаче, дали не ми скачам всеки път с мазните лавчета? Ето ти е, правиш едно бъсче и ти си човека. Добре, я разбрах. Пък вече на нататък ти си ги прецени. Ма така не ми говори, ти си ги прецени, защото не ми помагаш. Дунка се отзад, чакал. Дунка си ти, бе. Това е дункането. Тре. Имах една приятелка в университета, като учех. Имаш приятел, да? Да. Когато се дункаше само отзад. Защото я беше страх. Сигурно се е казала, е ще. Не е смисъл.